на жена е открит в изоставен трафопост в столичния квартал Надежда 1, съобщиха от СДВР. Сигналът е подаден в късния следобед в понеделник, след което на мястото са изпратени екипи на полицията и спешна помощ. Самоличността на жената към момента не е установена, както и точната и възраст, но по първоначални данни става въпрос за млада жена. Предстои съдебно-медицинска експертиза да изясни дали по тялото има следи от нанесен побой и изгаряния. Тялото е открито в изоставено съоръжение, което по данни на живеещи в района от дълго време е било сборище на бездомници и съмнителни лица. Местни жители твърдят, че са подавали сигнали за опасното състояние на обекта, но въпреки това той не е бил обезопасен.